планирайки отпуската си, всеки има различни предпочитания и намерения. Пътуването може да бъде запознанство с културата на чуждата страна, потапане в древността с посещение на исторически забележителности или да е просто търсене на лукса на 5-звездния хотел. Последните години туристическия бранш предлага и един специален начин да прекарате отпуската си – аюрведа почивка. Аюрведа е древна система за грижа за здравето. Самата дума се превежда като знание за живота. Аюр на санскрит означава живот или житейски принцип, а веда е система на знание. Принципите на аюрведа са насочени към опазване на живота, здравословни навици и терапия не само на тялото, но и на психиката, взаимоотношенията и духа. Някои от древните аюрведични практики са завинаги загубени. В наши дни в развитите държави аюрведа се разпространява като форма на алтернативна медицина. Тази практика е започната от Махариши Махаеш Йоги, а най-много за нейното разпространение е направил Дипак Чопра. Чопра представя аюрведата на Махариши като продължение на древноиндийската аюрведа, което не издържа научна проверка. Независимо от това, аюрведа се превръща в туристическа атракция и става все по-привлекателна. В наши дни това, което всеки човек може да направи, е поне веднъж да отиде на аюрведична почивка. Това е естествен начин за профилактика, релакс и хармония със себе си. Аюрведа е наука за живота и сестра на йогата. Ето какво казва туристическата индустрия на посетителите, които биха пожелали такъв екзотичен начин да прекарат почивката си. Аюрведа е древна система на здравето, която има холистичен подход към него. При нея много важна е връзката дух-тяло и всички аспекти на начина на живот. Аюрведа търси причината за заболяването, а не се занимава само с неговите симптоми. Аюрведа предлага силно индивидуален подход към всеки човек и оценката на неговите специфични нужди. Прави се индивидуален план за лечение. Тя може да лекува широк спектър от заболявания, от акне до диабет, напълно естествено. Аюрведа е предпочитан метод за лечение от звезди като Джулия Робъртс, Гвинет Полтроу, Дженифър Анистън, Мадона, Кайли Минок. Храната по време на подобна почивка е различна за всеки човек, вкусна е и много здравословна. Аюрведа е перфектна превентивна мярка срещу болестите, тъй като засилва имунната система и организма. С помощта на аюрведа може да научите повече за растенията, билките и техния ефект върху тялото ви. Аюрведа почивката има изключително приятни моменти. Масажи с топли масла са сред най-релаксиращите преживявания.